кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Ученически пленер по живопис се проведе днес в парк Свети Врач. Организатор на пленера бе Трето основно училище Христо Ботев в град Сандански, а самият пленер е една от инициативите, провеждани по време на националния конкурс под дъгата на детството, който тече в момента. Повече за пленера, конкурса и участниците пред нас разказа учителят по изобразително изкуство Антон Костадинов. Пленера по живопис Вълшебната палитра се провежда за 8-ма поредна година и е част от една от инициативите, свързана с националния конкурс по дъгата на детството, който е включен в националния календар на Министерство на образованието. По принцип темата е свободна, пленера е с конкурсен характер. В момента присъстват ученици от Трето основно училище, от Второ основно и Четвърто основно училище Козмай Дамян Сандански. Някъде до към 1 часа ще приключи пленера. Колегите по изобразително, нали, господин Ашиков, госпожа Колева и аз ще оценим рисунките. Награждането ще бъде в понеделник след обед, след 2 часа, когато и в двора на училище се провежда и конкурс за детска рисунка на асфалт за учениците от 1 до 4 клас в Трето основно училище. И така общо взето, това са мероприятията, с които сме ангажирани в момента. Тогава ще излязат и резултатите от националния конкурс под дъгата на детството, който се проведе за 17-та поредна година. В него има участници от различни градове, от учебни заведения, от частни школи. Мога да спомена някои от градовете. Най-активни всяка година са колеги от Казанлък, от Ардино, от София, естествено и от Сандански, така че конкурс се радва на така голям интерес от страна и на колегите по изобразително и на учениците, които участват в конкурс. Колко рисунки са изпратени тази година? В националния конкурс по дъгата на детството рисунките са 217 от 29 учебни заведения и частни школи. Така, всяка година комисията се изненадва от... Всъщност ние по принцип си знаем нивото, но така се казва, изненадани сме от високите резултати, които постигат колегите в цялата страна. Подготвили сме награди, грамоти, медали, така че ще бъдат доволни и колегите, и участниците в конкурс. Рисунките от пленера днес ще бъдат изложени в фоайето на Трето основно училище Христо Ботев и ще останат там около 2 седмици. Учениците използваха акрилни бои и различни техники, за да създадат своите красиви картини. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.